И здравейте, днеска снимаме на GTA San Andreas, ама на сам, онлайн. Сега ще намаля звука, ще снимам без звук. Значи няма да ви пречи толкова. И така, тук сме на Drift Street сервера и ще снимаме в момента малко дрифт. Само да кажа на тази писта специално не съм много добър. Ти изобщо не си добър, ама. Да, тук при мен е един гадняр. Криската. Не съм криската. Добре, ела, бре, сега. БГ. Ще имам БГ-то. Ако щеш не бъде БГ, Имаш го. гъба го имай. Имаш го, БГ. И ти го имаш. Само да кажа само гишото. Мога БГ-то да го ставя. Въобще не ме интересува мене. При мене няма може, няма не може. Казва се и толкова се. Казва се, няма па да го казвам. Еми няма снимал. Още ще има. Еми Без теб пак. няма да имаш Кажи го. Ето вижте, можа да го умира. Ти си не можеш да караш и човек, аз като ти казвам. Абе, гледай се работа. Фопъсът ти доста стабилен. Да бе. Направо е убийствено. С 16 фопъса. Не да върши, махните си единица, не да върши. Сега тук ти малко ще карам и ти само за разнообразие. Фейл. Искам някъде да скоча. Между другото, докато пуснем да снима, ако знаете колко фейла направи на този мап, нямате си да представя просто. Да, доста пъти. И на тракманията, на трак 1 на трак. 200, 300, 8000 фейла. Да бе, 8000, ти пък къде ги смяташ и ти 8000? Вчера съм научил да смяташ и вече. Аз ли бе? Че ме? Не, сега ще смяташ ти кажа, при колко време си. Точно при 14 минути се научих да смятам. Да. Супер ко. Да. Спокойно ти гумата. Спукан ти главата на тебе. Айде отим Лас Вентурас. Добре, тук джампеш взем лодка. Се изтрасках. Пиш транспорт. Драгара. Трябва съм в водата. Леля. Поко. Стига да стои. Опа, сега не мога да си купя лодка. Ще плуваме до там. Представи. Ко? Добре. Властите пристигат. Тук при нас е даже и пламбата. Това ще открадиш интернет. На компито. Какво? Това ще открадиш от интернета на кушета. Не те. Не. И откъде вземаш интернет тогава? Откъде ще оди? От къщи, ама от рутера на компютъра, нали? Да. Еми, той ти е комшия, значи. Не е твой интернета. Не е комшия. Ма ти ли го плащаш? Не. Еми, значи не е твоя. Стига. Какво? Сега така... не, направо тъмно. Къде влезе под масата, бе? Майка ти в газа! Можеш и без такива изроди. Айде. Аз не бях. Ей сега, клип в YouTube, йок. Аз ще го отрежа. Си зорай го. Аз ще го отрежа. Не си зорай го. Няма да режеш нищо, ще ти отрежа ти. Айде, чакай го направи тук. Сега тук малко дрифт. Тук поне съм малко по-добър. Сред. Чай минутка да виждам. Много четърка от дивана. Представи. Се удари с ръката. Значи само да кажа,
Тоест до мене не е малко психично боля. Има жълта книжка. Да. Не, бе. Имам... А може и розова да и не знам. Не, тя жълта, ама... За коя говориш? За отсяването или за другата? За коя? За кружката за отсяване или за другата? За другата. Коя е тя? Оф, взади. Добре. Как няма да излезна от тук? О, накрая ще отида до Тракен. Добре. Сега снимам тук малко дрифт, да събера малко точки и отивам на трак 1. Ето отивам на трак 2 или 1, мисля, че беше. Ох! Тъп Ферараджия. Сега ще блъска. Да блъска, бе. О, майко! Твин турбо ли се? Где познаеш ти? Виждам бутилките носи. Къде? Бутилките носи виждам. Знам, че няма нищо общо с турбото, ама... Се намира на приказка. Да. Бабо! Бабо! Ако може някой в коментарите да напише някой хубав сървър, който е за дрифт. А ние сме дрифт маняци. И най-важното. Аз не харесвам Мерцедес. Също и аз. Аз харесвам Лада. Аз съм BMW. Бой и Лада. В бой, бе. Добре, вече отиваме на Да ти трак. покажа ли? Отиваме на трак 2, мисля, че биш коня. Да ти покажа ли бой? Искаш? Ало, И секси. малко сега да снимаме тук. И някакъв тук има с мини майшкара. Ойма порт. Ойма порт Аре, така ба. човека. Супер ко. Ойма. Точно е как има. Дима Прунг. Дима Прунг. Димачета ойма. Дима Прунг са Той казва. що с такъв внимателен човека. Изтегли го от мапа. Ще го изстреляме, ме. Не, бутни го. Дай, стъпка. Стъпка. Чакай, аз като кажа стъпка, аз ще си скоча. Вижте го е добър ето. Те са го... Да бе, много и добър. Стабилно. Пък аз не му кацна. Бе, този трак ни е забавен. Да, this is not interesting. Вземи. Молете са. Супер ко. Да, прави супер. Въздухоотводя. Брат, 1-3-8. Ще му дали иска да сети. Бъсти го е. Да бе. После властите ми не да наручат. Аз го бях, ще го бъсна. Басам го. Да не ми купам лозото. Какво е? Да не ми купа лозото. Пущените. Аз тук 50 пъти ще трябва да рестартвам. Супер ко. Да бе, супер. Перфект, се казва. Има някакъв там на финала, сигурно 50 часа се е мъчил докато стигне до него финал. Дали има някой заобщо си го отиде? Да. Не. Добре, това е пълен ретард. Това не е пълен ретард. Ти си пълен ретард. Бе, аз си гледам. Да. То страх не мога мина. Ти си прос. Батък написа ихте. Леко е, че без не леко обича За сега. кола ти издъхам. Хвърчикоптер. Колите изчезнах. Супер ко. Да, и сървър Closet. Добре, значи той приключва клипа и чао.